Ивет, заминаваш за Токио в видимо много добро настроение. Успя ли обаче да се подготвиш добре? Направих много добра подготовка. Чувствам се в страхотна форма и съм заредена с енергия. Ти вече записа името си с златни букви в българската история на каратето. Ти си първия състезател от България, който отива на Олимпийски игри. Това дава ли ти повече самочувствие или повече те задължава? И двете. И двете по-малко. Разбира се, че имам някаква тежест, която знам, че всички очакват от мен да се върна с медал, но също това ми дава и мотивация, защото знам, че аз мога и ще се справя. Има ли нещо, което може да те изненада от твоите противнички? Не, познавам ги всичките, и те както и те мен ме познават. Имаме изградени тактики срещу всяка една състезателка и мисля, че всичко може да мине както трябва. За какво мечтаеш? Разбира се, да спечеля златото и знам, че ще успея. Благодарим ти, искрено ти го пожелавам успех. И аз благодаря.